София Ин предлага имоти, ново строителство от Ставрос до Тасос. Възможност, която не се пропуска. Изберете модерни апартаменти с реални квадратури и паркомясто, включено в цената. Подарете си спокойствие край морето с безплатен басейн, индивидуален избор на баня и кухня и гарантирана доходност от 5%. Инвестирайте разумно в имот в Гърция. Стил, комфорт и сигурност в едно. Реални квадрати без общи части. Включено паркомясто. Безплатен басейн. Баня по каталог. Кухня по избор. Основателите и работещите в София Ин разполагат с богат професионален опит в сферата на недвижимите имоти, с реализирани множество успешни сделки. Ето няколко сериозни причини да изберете София Ин. Ние ще дадем всичко от себе си, за да сте удовлетворени от вашата сделка. Нашите служители умеят да изслушват. Решението за покупка на имот е важно и ние разбираме това. Ще ви препоръчаме най-доброто във вашия конкретен случай. Отзивчивост и бърза реакция. Когато работите с София Ин, вие имате на разположение ваш собствен брокер. Нашият колега ще приеме работата с висока отговорност и готовност за съдействие по всяко време. Ще се постарае резултатът за вас да бъде повече от това, което сте очаквали.